Поради какви точно причини и влияние се отложи изложбата от българско християнско изкуство в ислямския отдел на Лувъра? Този сюжет се коментира бурно и дискутира в последните около 2 седмици. Вчера обаче излезе официалното съобщение, че се отлага тази изложба. Защо всъщност, да припомним, а и защо, по-важният може би въпрос, беше насочена точно към този ислямски отдел в Лувъра? За коментара сега се обръщам към Пламен Сивов от сайта Православие БГ. Здравейте, господин Сивов. Добро утро. Може би трябва да припомним, че изложбата имаше работно заглавие «Изкуство и култури в България 16-18 век». А казано така, това, че трябваше да бъде в Парижкият музей Лувър в отдела Департамент ислямско изкуство, до тук може би нищо не говори. Но намериха се хора, които отбелязаха, че става дума за българско православно християнско изкуство. Как приемате това решение? Решението за отлагането или решението за начина, по който беше форматирана изложбата? И двете? Всъщност ние получихме доста малко информация и доста фрагментирана за това какво реално се е случило. Става въпрос за съдържанието на някакви преговори, които са явно текли през последните месеци и за които ние получихме някаква оскъдна информация, и от тази оскъдна информация всеки си сглоби една картина според така собствения му натюрел. Не само последните месеци, но и преди това, защото началото е поставено от Вежди Рашидов като министър на културата. Най-вероятно с най-добри намерения е била така първоначалната стъпка да се организира такава изложба, но поставянето на българско християнско изкуство от този период в един отдел, който, така, както разбрахме, в мазето на Лувъра, т.е. не в някакво от централните помещения, не в някакво по-престижно пространство в рамките на самия Лувър, с заглавие «Ислямско изкуство» на целия отдел, някак си естествено разбуни духовете. Както винаги се разделихме на две, окопахме се в собствените си позиции и започнахме да мятаме бутси, както се казва, един срещу друг. Това по някакъв начин вече е предизвестено като реакция на българската публичност. Лично моето наблюдение и моят интерес в цялото това нещо беше точно реакцията. Дори не толкова самата новина и самия формат на изложбата, как точно ще се проведе, в кое мазе и така нататък. Но начинът, по който реагира голяма част от нашата общественост, е в някакъв смисъл показателен. Това, което видях, още преди дори да излязат така подробности, информацията за това как ще бъде структурирана изложбата, в момента, в който първоначалната информация беше, че ще се представя изкуството от Османската империя, че българските икони ще съжителстват някакси в едно пространство с други артефакти от османската култура тогава, се появиха едни статии, едни текстове, статуси във Фейсбук, които в момента, както знаете, всеки един статус във Фейсбук, ако е интересен, се превръща в статия, в онлайн издание, в които хора с либерално-прогресивно мислене побързаха да обявят колко е хубаво всичко това, как всъщност съвместното съжителстване на ятагана и на иконата е нещо, което трябва да бъде приветствано в едно визуално пространство, в контекста на един мултикултурализъм, разбиран от съвременна гледна точка, и с пълно неглижиране, за съжаление вече, към травматичния контекст, в който се е изживявала българската нация през този период. И всъщност точно този травматичен контекст беше жертван и по някакъв начин беше поставен на един рафт с нещо, което трябва да забравим, нещо, което трябва да преодолеем в името на едно светло мултикултурно бъдеще. И това е разбираемо за хора, разбира се, с прогресивно мислене. От другата страна, разбира се, са хората с консервативно мислене, които казаха, че това е недопустимо, че това е неуместно и че в един такъв исторически период, в който наистина български православни икони са се правили в рамките на Османската империя, но всичко това е било в контекста на една потисната култура, каквато е била нашата. Една мачкана, унищожавана и на практика изкоренявана култура. И по някакъв начин всичко това, дори ако щете, е отразено и в самото изкуство на българите от този период. Поставянето му в този контекст беше сравнено с най-различни други, включително доста остроумни хрумки.
за това как бихме могли да направим изложба, примерно, за Едит Пиаф в рамките на нацистска Германия или на Европа под нацизма в същия този период, как биха се почувствали французите. Много хора зададаха уместни въпроси в тази посока. Нека тук да кажем, че Светия Синод на Българската православна църква още на 20 януари отговаря на Министерството на културата, че няма да предостави изисканите икони и въпросни експонати. Те поне са имали повече информация за това, какво се крие зад заглавието изкуство и култури в България 16-18 век. В крайна сметка обаче, вие имахте ли отговор на въпроса? Защо? Аз лично си обяснявам цялата тази история с едни неща, които бяха описани в една статия на Култура. Сега, за съжаление, не мога да си спомня името на авторката, но там беше много ясно обяснен един особен синдром на ориентализъм в мисленето на европейските културни институции, въобще в мисленето на европейския човек, когато става въпрос за източно християнство. Това не е от сега, не е от вчера. Това е един дълъг период в европейската култура, в който православието, изобщо източното християнство, се е възприемало като един силно орнаментиран вид християнство с силно ориенталско влияние, с силно, как да кажем, те го възприемат като не точно християнско влияние, просто защото не се е вписал в католическата им и протестантската традиция. Това, за съжаление, е основната културна дълбока причина, поради която и въобще е възможно в мисленето на тези хора, организаторите, кураторите на една такава културна институция като Лувъра, да поставят изложба с български православни икони в зала с наименование Ислямско изкуство. Това не е направено с някаква зла умисъл, нека не се заблуждаваме в тази посока. Това е направено изцяло в контекста на един тип мислене, което се възприема като проблемно от сериозните изкуствоведи. Всеки, който се е занимавал с византийска естетика, с история на Византия, с въобще византийската култура, православната, източната християнска култура, знае много добре, че подобни пришивания са неуместни, неправилни в един така по-сериозен културологичен план. Но, за съжаление, такъв рецидив се случи. И сега вече реакцията срещу това нещо може да бъде наистина в една такава посока, как да кажем, след като е Лувъра, на всяка цена трябва да се покажем там. И това може да бъде тълкувано наистина като някакъв дълбок провинциален комплекс. За съжаление, мисля, че това се случи. След като Лувъра ни предлага такава изложба, кои сме ние, кой е Светия Синод, че да отказва или въобще да има някакви забележки. Това според мен е неправилно и когато става въпрос за сериозни аргументи, независимо дали е Лувъра или дали е института Гети или в Нью-Йорк или където и да било, ние трябва да имаме някакво национално самочувствие, което в случая беше подплатено и с аргументи. От другата страна, разбира се, нека да кажем, че въобще поставянето на този въпрос в контекста на мултикултурализма също е неуместно. Има нещо много, аз писах в един статус тук, има нещо от New Age усещането, от нещо веганско, да го кажем, нещо екстатично, нещо let the sunshine in, в идеята, нали, как просто всички култури си взаимодействат, съжителстват и така нататък, което, разбира се, от културологична гледна точка е така, но когато изведем това като акцент в една изложба, която в крайна сметка представя един травматичен за нас българите период, добре е да имаме някаква базисна чувствителност. Иначе наистина превръщаме в дълбоко провинциализирана в реакцията си общност.